Здравейте, ние сме ДВЛ. Аз съм Ланте 245. Сега ще ядем канела. Ти спори. Брата се упро. Ау! Ланте се преба. Не, аз само го пробвам. Няма малко. Ти си малко виждали. Не, няма го пробвам. Добре, това ще знам. Чак, да знаете, ще правим клипове на Майнкрафт. Може? Абонирайте се и ще ви разкажем около нашия град. Чао!